Здравей, Руми! Здрасти, Руми! Преди да зададем въпроса, който задават на нас, ще те питаме теб нещо. И питаме те, Руми... Искаш ли да... Да, давай. Искаш ли да свириш някакъв музикален инструмент? Да, знам, че искаш. На какъв На какъв? И би ли ни казала коя ти е любимата група? Да. Например. А въпросът, който нас ни питат е какво най-много харесваш в най-добрата си приятелка. Този път, често казано, решихме да отговорим така честно и сериозно, да. Защото винаги, когато са ни питали преди, ние адски много се тъшакахме с тях. Капра! В смисъл, с всички сме се шегували, няма такъв човек просто. Просто няма, който ни познава, дори да не ни познава. Пак сме се шегували с Просто сме се тъшакали изключително много с теб и не съжаляваме всъщност. Да! Просто свиквайте с тази мисъл. Да, ясно. Какво харесваш най-добрата си приятелка? Ти почваш? Аз ли? Ами, какво харесвам? Какво да Нищо. не й харесвам? Да, нищо. Нищо не й харесвам. Да. Не, какво да не й харесвам? Какво да не й харесвам? Познаваме се от 7 години. Супер много се караме всеки ден. Да. И след това още повече се обичаме и честно казано дали ще ми трябва за приятел, дали ще ми трябва за мама, за баща, за сестра, за брат, за коза, за овца, за гадже, или просто за приятел. Тя просто е там. Просто когато, въпреки че се караме, се обичаме още повече и вероятно единственият човек, с който не ми трябва да се преструвам или да играя все едно в някакъв спектакъл. Просто с нея какво да ни харесвам всъщност? Какво да ни харесвам аз? И аз съм така и наистина първоначално отскоро започнахме, нали, осъзнахме, че... На височина сме? Отскоро осъзнахме, че имаше едни години малко така загубени, да ги наречем, в които не си говорихме чак толкова много, нали, началното училище там. Ама трябваше доста малко време, нали, да разберем и тя постоянно ми слуша простотиите, които правя, постоянно мрънкам, защото аз съм много влюблив човек. И като се влюбя в някой, постоянно и тя постоянно ма слуша моите простоти, пълни простоти. Аз постоянно кати рева, кати се нервя, нещо. Да, винаги сме така. Постоянно И често казвам, с нея правим супер много простоти. Да, точно. И с кой да тъшакам хората така, извиня. С кой друг? Такива сме.